Мой събеседник тази вечер е Велизар Шаламанов, бивш министър на отбраната, понастоящем е председател на надзорния съвет на Агенцията на НАТО за информация и комуникация. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря, че сте в студиото. Идеята е, разбира се, да поговорим за модернизацията на армията и за бъдещето на НАТО в контекста на американските избори. И да започнем, предлагам, от един документ, който България подписа с Съединените щати, наречен Път на карта 2020-2030. Какво има в него? За какво се отнася той? Това е изключително важен стратегически документ с 10 годишен хоризонт. Много ясни определени 5 приоритета и то в контекста, за който вие говорите. На първо място развитие на прозрачни, ефективни отбранителни институции, които могат да ръководят успешно превъоръжаването. На второ място развитие на оперативната съвместимост с НАТО, постигане на целите, на силите, които ние сме си поставили в НАТО. На трето място, което е изключително важно за мен, въпроса с киберсигурността. 2014 година всъщност ние стартирахме с концепция за киберустойчивост, назначаване на съветник по киберсигурността в Министерство на отбраната. Сега ще дойде и съветник от Съединените щати, ще се развие център за киберсигурност. Също много важно е другото направление за общо повишаване на устойчивостта на инфраструктурата, защото тези две направления, киберсигурността и инфраструктурата, са част от решенията на НАТО за така наречения Cyber Pledge и Resilience Pledge, много важни за бързо развръщане на силите и за устойчиво управление на силите. И напоследно, но не по важност, е фокуса върху новите технологии, защото от Лондон миналата година решението на НАТО е, че тези революционни технологии са приоритет за НАТО, те са наравно с бойните възможности, защото от тях ще зависи успеха във всяка една бъдеща военна операция. Технологии, свързани с изкуствен интелект, големи данни, автономност, космос, нови материали, биотехнологии. Това са все неща, които България и Съединените щати ще работят съвместно по проекти. В този ли контекст американците поставиха въпроса за втората група от 8 самолета F-16? Че е по-добре наведнъж да бъде произведена цялата ескадрила, а не на част по лъжичка. Да, това е много важен фактор, защото всъщност това ще позволи първо да се съкрати времето за постигане на пълна способност на ескадрилата. Цената ще бъде свалена, защото веднъж линията започна да работи за България, всъщност ще постигне по-висока ефективност с 16 самолета. Нека не забравяме, че благодарение на доброто решение на правителството да купи тези първи 8 самолета, ние вече имаме друг статут по отношение на международните военни продажби на Съединените щати, т.е. може да плащаме отложено, може да плащаме на отделни вноски, което ще позволи по-добро планиране, но това още веднъж поставя въпроса, че България трябва да има план за превъоръжаване, защото, както сме говорили неведнъж, по формулата 10-15-20, ако ни е ясно следващите 10 години как ще похарчим 15 милиарда по 20 ключови проекта, то рискуваме след 5-6 години да се окажем с похарчени 10-15 милиарда, без да имаме пълния пакет от способности и без тези способности да са най-високо технологично ниво. А мислим ли за F-35? Или такъв самолет не е необходим на България? Аз виждам, че много повече хората дискутират, примерно, използване на дронове, използване на автономни средства. Една ескадрила F-16, но казвам с много бързо извеждане от експлоатация на старите самолети и на старите зенитно-ракетни комплекси, едно добавяне на 3 координатни цифрови радари и едно развитие в сферата на високите технологии с автономни средства, дронове и наземни автономни средства, които са част от тази бойна мрежа, която се обменя данни на висока скорост, която използва изкуствен интелект. Това е бъдещето, което с по-малко разходи, с F-16 като основна платформа за интеграция, може да постигне много, без да е необходимо да преминаваме към F-35 в обозримо бъдеще. Да, не е нужно да прекаляваме. Да. Защото ние трябва да заделим средства за бойните машини на пехотата, за кораби, за средства за разузнаване, комуникация, киберсигурност, за въвеждане на ефективно използване на космически услуги, тъй като основният информационен поток все повече минава през космос. К
Споменахте бойната машина за пехотата. Как се движи този проект? Какво се случва с него? Първо да пожелаем успех на сключването на договора за корабите, тъй като там нещата са по-напреднали. Явно в края на мандата е трудно да се очаква, че може да бъде постигнато споразумение и договор за бронираните бойни машини. Още повече, че лично според мен там трябва да има много по-сериозно преосмислене в резултат на стратегическия преглед на отбраната за количество бойни машини, за вълните, на които те ще бъдат произведени. И бронираните бойни машини е нещото, което България индустриално може да участва по-активно в рамките на Европейския съюз. И ако ВВС почти изцяло се ориентира към Съединените щати, вероятно флота се ориентира към Германия, ако се сключи този договор, Холандия, Белгия, които са една група страни, то за сухопътни войски е добре ние да бъдем част от един европейски проект, където да може да се възползваме и от общо финансиране. Да. Изобщо, казвате, края на мандата едва ли ще има договорка някаква за осъществяване на толкова голям проект, а корона кризата бави ли проектите? Корона кризата бави всички процеси, свързани с важни решения, защото важни решения се взимат, когато има консултации, когато се изгради доверие, когато се постигне съгласие по трудни въпроси, което трудно става от дистанция, трудно става чрез видеотелеконференции. И затова е важно, пак подчертавам, ние да имаме, освен тази пътна карта, която в някаква степен дължиме на стратегическата подкрепа на Съединените щати, наша визия и програма за превъоръжаване за 10 години с ясно финансово осигуряване, това ще облекчи воденето и на преговори. Иначе воденето на преговори на парче за отделни пакети от способности някак си не дава силни аргументи. Поставя България от слабата страна, а не от силната. Има ли практика подобни проекти, когато не можем да се разберем какво точно да поръчаме и от кого да бъдат възлагани директно на НАТО? Знам, че има такава агенция, която може да свърши тая работа. Има две такива агенции, специализирани, едната по доставка на въоръжение и техника, едната на комуникационно-информационни и разнователни системи, с която аз имам общо. Има такава практика и тя според мен в бъдещето ще бъде използвана по-активно, защото постигането на оперативна съвместимост, постигането на по-добра цена, постигането на по-високо качество е по-лесно, когато използваш експертизата, натрупана в тези агенции. Основните решения се остават за страната, която инвестира свои национални средства за национални способности, но съвместното инвестиране с други страни, да речем съвместно с Румъния, с Гърция, с Полша, би позволило да се вземат по-добри решения. Като говорим за нова бойна машина за пехотата, за какво говорим всъщност? За танк ли, за бронетранспортьор ли, за какво? В случая говорим по-скоро за бронетранспортьори и за наистина бойни машини, които имат въоръжение в комплекта си, не толкова за танкови, но ви поставяте много добре въпроса, тъй като в момента в Европейския съюз се подготвят няколко проекта за комплект от бронирани бойни средства, които започват от леките бронетранспортьори до тежките танкове. И Европа наистина трябва да може в тази сфера да постигне някаква унификация и не толкова на самите платформи, колкото на възможността всички тези машини да бъдат напълно интегрирани и да бъдат интегрирани и с авиационните средства, с дроновите, защото така се получава синергията, кумулативния ефект от високите технологии и ефективните платформи. И всъщност в проекта за нова бойна машина за пехотата, за колко машини става дума? Колко ни трябват всъщност? Това е много, много интересен въпрос. В документи, приети от парламента, е казано, че българската армия трябва да е над 37 000. Тя е около 30 000 в момента, което не е добре. Но да допуснем, че 15 000 сухопътни войски и всеки 10 човека трябва да им съответства един вид бронирана машина. Дали тя ще бъде пехота, дали зенитно-ракетна, дали ще бъде химическа, дали ще бъде разнователна. Така че означава, че 1000-1500 машини не трябва. И аз затова казвам, че купуването на 150 машини не решава въпроса. И ако те
струват 1,5 милиарда. Представете си колко ще струват 1000 бронирани машини. Така че въпросът е... Е, при поръчка за 1000 ще постигнем по-добра цена на единица парче. И както и индустриално участие на България. Да. Затова специално за тези бронирани машини трябва да се мисли много по-стратегически. Кой в Европа произвежда такива неща? Ами, това е другия проблем, че в Европа много страни произвеждат. И Германия, и Италия, и Испания, и Франция, и Финландия. Въпросът е, че в Европа този въпрос се преосмисля и България трябва да бъде част от следващото поколение бронирани машини. Дали ще произвежда някакво въоръжение, дали ще произвежда боеприпаси, дали радиостанции, дали системи за навигация, дали някакъв тип друга електроника, която е изключително важна. Но ние трябва да намерим своето място и съответно да търсим това място в сфера, която е с по-висока добавена стойност, не просто отливане на метални корпуси. Да. Да поговорим малко за американските избори. Какви са вашите очаквания и какво си мислите, като гледате как над преварата на финалната права ставаше все по-ожесточена? Да. Първо си мисля, че американските избори са въпрос на американското общество, на американските избиратели. Не е точно така. Но поради ролята на Съединените щати, се съгласявам с вас, че това има влияние в НАТО, има влияние в Европейския съюз, има влияние на отношенията САЩ-Китай. Съм чуш, че в Европа всички чакат да видят какво ще стане на тези избори. Ами, като отворя BBC, да. На първа страница винаги има заглавие, свързано с Тръмп или Байден. Като отвора Шпигел германския, пак само с Тръмп и Байден се занимава. Господин Лаков, това е вярно, но това не говори добре за Европа. Това означава, че Европа не е стратегически играч, няма свое виждане по отношение на Русия, на Китай, на Африка. Само отбелязвам факта, че са абсолютен доминатор в медийните заглавия, на водещите медии в Европа. И иска стратегическа автономност от Съединените щати, но в същото време се поставя в една зависимост, в едно изчакване спрямо резултата на изборите от Съединените щати. Наистина резултата аз не мога да го прогнозирам, не бих се ангажирал, но очаквам, независимо от резултата на изборите, Съединените щати да запазят лидерската си позиция в НАТО, да бъдат един лидер в технологиите и в посрещане на предизвикателството от Китай, както и предизвикателство от Русия в енергийната сфера. И ние виждаме, че тази администрация работи много активно с България точно в тези направления. Енергийна независимост и диверсификация, превъоръжаване на базата на високи технологии. Съединените щати имат отправено предложение към всички страни в Европа за подписване на споразумение по 5G и в бъдеще 6G. Аз лично съм изненадан защо България се въздържа от подписване на това споразумение. Естония, Полша, Унгария, много други страни са го подписали. И това позволява технологичен скок, независимо от Китай, който дава възможност Европа да бъде сериозен играч, а не да стане зависима от Китай, бягайки от зависимост от Съединените щати. Аз предпочитам евроатлантическата общност да работи съвместно, а не да допуснем енергийна зависимост от Русия и технологична от Китай. Тогава Европа губи своя смисъл. Ние заради някакво заиграване с Китай ли не сме подписали това споразумение за 5G, според вас? Поради липса на стратегическа визия. Защото Китай, както и други страни, които искат да проникнат, дават краткосрочни икономически ползи. И доколкото разбирам, нашите оператори са закупили китайско оборудване на достатъчно ниска цена, което им позволява да извличат доста голяма печалба от оперирането на 5G услуги, но това не обрича... Тоест проблема е на корпоративно ниво, а не на политическо, така ли ми? Корпоративното ниво влияе на политическото, а трябва за стратегически неща да е точно обратното. Трябва политическото ниво да определя стратегията и корпоративното ниво да използва възможности в тая стратегия за растеж. Въпросът с технологиите е ключов. Аз го подчертах вече. Не случайно така наречените Emerging and Disruptive Technologies, т.е. революционни нови технологии, са в момента приоритет номер 1 на НАТО. Ние сме в добра позиция, защото имаме български представител, професор Галя Ангелова, директор на нашия институт, е в старшата консултантска група към генералния секретар, как НАТО ще работи за използване на тези нови технологии.
България, ако иска да направи технологичен преход, ако иска да работи за иновации, трябва заедно с програмата за превъоръжаване да има програма за нови технологии в сферата на отбраната и сигурността. И ако новата агенция за иновации ще усвои 850 милиона лева, то тази програма трябва да бъде не по-малко от 5-600 милиона за следващите 5 години, за да направим този пробив заедно с Съединените щати, заедно с партньорите в НАТО. Тогава България ще бъде една различна страна след 5 години. А вие имате ли усещането, че някой на високо ниво в държавата мисли по тези теми и чертае стратегически планове? Какво да правим с 5G-то, чия да е технологията? Ей, такива неща. При парламент с доверие под 10% и правителство с доверие под 20%, тези неща няма как да се случат и при това разделение, което виждаме, без желание за стратегически диалог. Това е изключително важно. Трябват ни лидери, които са лидери на технологичния преход. Нали, аз мога да върна малко назад към 1997 година с избора на президента Стоянов и мнозинството на ОДС. България направи невероятен пробив, взе решение за членство в НАТО, направи реформа в армията, имаше план за действие за членство и още 2002 година ние бяхме поканени в НАТО. Благодарение на стратегическа визия, на мобилизация, на подкрепа от много голямо мнозинство, над 60-70% в парламента и в обществото. Само БСП беше против този стратегически преход, просто защото беше надовела в тая криза в края на 1996 година, която беше една от най-големите кризи в България. Ако трябва тази аналогия да пренесем сега в наши дни, какво смятате, че трябва да си поставим като стратегически цели пред държавата? Кое е онова нещо, което да ни обедини? Това, което трябва да ни обедини, е България да заложи на знанието, на младите хора, на технологиите и не трябват лидери, които разбират тези неща. Но заедно с това ние трябва да изчистим, както тогава беше въпроса с инфлацията и отрязването на 3-0. Трябва да има някой, който да реши въпроса с върховенство на закона. Тъй като без върховенство на закона не може да има нови технологии, които изискват свобода, творчество, млади хора, инвестиции от България, инвестиции от Европа, инвестиции от Съединените щати. Ако трябва към Съединените щати да ви върна от гледна точка на НАТО, кой е по-добрият вариант за президент на Америка? Силата на НАТО е, че вече над 70 години успява да се адаптира към всякакви промени и вътре в НАТО, и извън НАТО, и да се движи напред, да определя стратегически приоритети. Аз бих се въздържал от оценка, но вярвам, че с този процес, който стартира за преразглеждане на политическия инструмент за взимане на решения в НАТО, там също има група от консултанти, 10 видни специалисти, които работят с генералния секретар. Считам, че 2021 година НАТО ще се издигне на едно ново ниво по отношение на комуникация между лидерите и това ще доведе до пробив, най-вече технологичен. Като говорите за ново ниво на комуникация между лидерите, искам да ви помоля да в финала на нашия разговор да коментирате и това. НАТО създаде военен механизъм за решаване на конфликта между Франция и Турция. Как се решават конфликти между две държави, които са членки на НАТО? Ако прибавим към това число и Гърция, какво се случва? Решават се, както казах, чрез консултации. Решават се чрез използване на натрупаното доверие. Решават се на основата на рефериране към базови ценности, към базови общи интереси. И не случайно Вашингтонският договор е само 14 члена, но на основата на тези 14 члена е създадена най-могъщата военна организация, технологична организация, политическа организация, която само се разширява и вече с 30 члена, а е започнала с 12. Така че консултации на базата на доверие, на базата на взаимно уважение, на базата на откровенност, постигната между ръководителите, когато са в затворена стая, не пред публика и когато могат да се говорят очи в очи и да постигат компромис. Благодаря много за вашия коментар. Желая успех. Благодаря и аз. Велизар Шаламанов, председател на надзорния съвет на Агенцията на НАТО за информация и комуникация.